Здравейте! След като сте се регистрирали в сайта, сте получили и BEXOFICE. Това е входната страница на BEXOFICE. За да влезнете, пишете имейла, с който сте се регистрирали, паролата, с която сте се регистрирали и натискаме логин. Влизаме в BEXOFICE. Това е моят BEXOFICE. Как става рекламирането на самия сайт. Кликаме върху Jobs работа и имаме 3 вида за рекламиране на сайта. Единият вид рекламиране на сайт е като заявим в самия сайт платена реклама. Вторият метод е да заявим реклама в Google AdWords, която също е платена. И безплатният метод, който ще пробваме и който е ръчен метод, е третият метод. Маркираме третия метод и натискаме продължи. Така, отваря се друга страница, в която страница са посочени някои данни. Ще рекламираме в този сайт. Кликаме на линка и се отваря прозорец, в който прозорец трябва да се попълнят определени данни. Тези данни се намират тук, на тази страница. В вашия BEXOFICE. Какво правим и какво продължаваме да правим. Така, това е днескашната дата на вашето съобщение. Пишем заглавие на вашата тема, ключови думи, съобщения за медиите. Детайлната връзка, която ще рекламираме. Информация за вашата компания, име на компанията, сайт на компанията, адрес на компанията, град, пощенски код, държава, информация за контакт, вашето име, вашият имейл и попълваме този номер тук, който е номер за проверка. Какво правим? Връщаме се в BEXOFICE и вашето заглавие, което трябва да копирате, копирате го и го поставяте тук. Ключови думи. Ключовите думи се намират тук. Keyword. Копирате ги. И ги поставяте тук. Ключовите думи. Съобщение за медиите. Ето го и съобщението за медиите. Копираме ги и тях. Копираме съобщението и го поставяме тук. Така. Детализираната връзка. Къде ви е детализираната връзка, която копираме и поставяме тук. Информация за компанията. Име. Това е името на името на компанията. Начална страница на компанията. Така, това е моята начална страница. Вашата начална страница ще бъде изписана тук. Тук ще бъде изписана вашата начална страница на вашия сайт, който рекламирате. Това е сайтът на web магазина ви. Така. Попълвате адрес. Адреса ви. Всички данни за вашето име,
вашата компания, адреса ви, града ви, страната ви, пощенския код, всичко е описано тук. Така. Тук при мен данните са попълниха автоматично. Вашето име попълвате, вашият имейл за контакт и попълваме кода за проверка. И подаваме съобщението. Така. Вашето съобщение за пресата е успешно подадено. Значи приключили сме работата с този сайт, подали сме през съобщението и затваряме. Тук потвърждаваме, че сме извършили работа и преминаваме към следващата работа. Пак маркираме третия начин, пак продължаваме и отиваме в другия сайт, следващия сайт. Тук нещата са различни от първия сайт. Тук иска единствено един линк за попълване, този сайт. И този линк е пад линк, който пад линк ви се намира тук. Ето къде е описано. Копираме го и го пастираме тук. Така. Ред нов продукт. Какво е това? Ред нов продукт. Момент, къде беше? Така. Ето го къде е номерът на ред нов продукт. Идето. Опираме и него и го поставяме тук. Може и без него. Може и без него. После кликаме върху Submit Path Filet и какво се получава? Вашият сайт вече е рекламиран, вашият продукт е рекламиран в този сайт. Но има други неща, които трябва да извършим. За да бъде прегледан вашият продукт по-бързо и рекламиран по-бързо, вие трябва да копирате някои от тези кодове. Трябва да ги копирате. Някои от тези кодове. От тези банери. Тези бутони. Копирате го. И какво правите? На всяка една страница в бек офиса или на всеки един продукт, който се рекламира, отдолу има басклинк. Този басклинк кликаме тук и се отваря продуктовата страница на този продукт, който рекламирате. Какво правим? Този код, който копирахме от тук, го пастираме тук. В това квадратче, най-долното квадратче, където пише басклинк, го пастираме тук. Натискаме пастиране. След което натискаме Save и проверяваме дали този линк е копиран. Пред нас показва в момента, че не е копиран. Но аз не съм натиснал, за да го копирам. Тъй като аз го имам копиран майче. Значи, ако поставите този линк, по-бързо ви се обработва
вашия продукт и по-бързо излиза в рекламата в този сайт, в тази директория. Това са основните неща. После пак се връщаме в Jobs. Ще ви излезне пак същият сайт. Ще ви излезне. Вие просто трябва да потвърдите, че работата е извършена, за да преминете към следващата директория. И пак по същия начин. Продължавате. Пак копираме този линк. Пад линка. И пак го поставяме тук. Рекламен продукт номера. Няма смисъл в него, но ако искате, ако имате желание, може да го поставите. Пак по същия начин. Къде ви е излезнало ли е таквото? Пак по същия начин. Копирате от тук. И пак по същия начин отивате в линк. В момента аз да проверя дали го имам. Да, аз го имам. Причем рекламирал съм тук сайт, така че няма да рекламирам аз, но вие трябва да го направите. И пак, извършената работа, продължаваме нататък. Това е всичко. Така по този начин можете да рекламирате с колкото време разполагате. Може и половин час, може и 1 час, може и 2 часа, 3, в зависимост от времето. Това е всичко за момента. Можете да погледнете историята, където е рекламирано. Както казва нещо. Рекламираме ли съм го, защо така показва, не знам. Както и да е. Добре, това е всичко за момента. Ако имате въпроси, можете пак да се обръщате към мен, да питате за допълнителна информация.